Седмици вече търговският регистър не работи в пълната си функционалност. Очаква се това да се случи през следващите дни. Какво обяснява държавната институция за работата на регистъра? Въпрос към Габриела Наплатанова, която е пред агенцията по вписванията. Добър вечер. Добър вечер. Сайтът на търговския регистър продължава да бъде с ограничена функционалност. От агенцията по вписванията обясниха, че архивът се възстановява и се провеждат тестове за системата, която вероятно би могла да сработи в пълната си функционалност следващата седмица. От статистиката на самата агенция по вписванията за първото тримесечие става ясно, че 64% от заявленията при тях се подават по електронен път и само 36% от заявленията на гише. Вижте как се отразява това на бизнеса. Над 350 хиляди са действащите стопански субекти, чиято дейност е блокирана заради проблемите в търговския регистър, твърди Българската стопанска камара. Според адвокат Мария Минчева, това на практика не позволява да се вписват каквито и да било промени в дружествата, като назначаване на нови управители, апорти, промяна в капитала или покани за общо събрание в дружествата. Търговския регистър не само, че преустанови електронното подаване на документи, той преустанови хартиеното подаване на документи. Т.е. вие нямате абсолютно никаква алтернатива, което е наистина безпрецедентно в цялата история на търговския регистър до тук. Това е, представете си, че сте подала някакво заявление за нещо. Получавате отказ от длъжностното лице, почва да ви тече 7-дневен срок да го обжалвате. Да, обаче не. И си пишете жалбата, отивате в агенцията, там не могат да ви я приемат. Експертът по киберсигурност Ясен Танев смята, че вероятно архивът на търговския регистър не се възстановява по стандартен начин и затова отнема по-дълго от очакваното. Като данните не се четат директно от целия архив, а от по-стари или от алтернативи и места, на които информацията е съхранявана, се събира в един общ нов интегриран архив, за да се избегне въпрос на загуба на данни. И накрая проверка на съдържанието. И защото представете си какъв би бил негативният ефект, ако дори един запис от търговския регистър липсва след възстановяването му. Това не трябва да се допусне. Към момента фирмата, поддържаща регистъра, се въздържа от коментари заради клауза за поверителност в договора й. Експертите по киберсигурност предупреждават, че в първите дни, в които търговския регистър възобнови работата си, е възможно да има затруднено обслужване на сайта заради големия брой заявки към уеб-страницата. Затова би следвало да има и предупреждение, за да не се предизвиква паника. Междувременно, заради обновяване на сайта на Комисията за финансов надзор, за около час днес бяха недостъпни и електронните публични регистри на регулатора, но по-късно достъпът беше възобновен. Габриела Наплатанова за възстановяването на пълната функционалност на електронния търговски регистър.